съгласно член 140 алинея 3. Явно правителството не чу големия протест. Днес, както обещахме на всички хора, които протестираха, и на всички български граждани, които не одобряват това управление, ако вярваме на социологическите проучвания, това са над 70% от пълнолетното население на България, които подкрепят протестите, внесохме вот на недоверие на това правителство. Това е първия вот, който се внася и с активното участие на най-младото поколение в България. Бъдещето принадлежи на тях и ние сме длъжни да им го осигурим. Най-вероятно или вторник, или сряда ще свикаме още по-голям протест от този, който се случи на 1 декември. И каним всички български граждани да се присъединят към него. Ако това правителство има грам разум, то ще чуе гласа на българските граждани и ще подаде оставка незабавно. Но очакваме той в зала да бъде подкрепен от всеки, който има малко останал политически инстинкт. Очакваме да отидем на избори максимално бързо, защото с тази гражданска енергия, която има в момента, очакваме да има много по-висока избирателна активност. Нова ескалация на напрежението при един следващ протест. Силно се надяваме, че МВР ще си свърши работата, въпреки че този министър видяхме абсолютно безпардонно отношение и за съжаление очакваме, че пак ще има провокации. Внасяме вот на недоверие за провала в икономиката. И искам да припомня една знаменателна фраза на американския президент Клинтън, който каза: икономиката глупако. Така че глупаците да вземат да си дадат сметка за какво искаме това правителство да се отиде. Благодаря.